Колкото повече се отдалечаваме във времето от установяването на коронавируса в Ухан, Китай и предполагамия развъдник, спомнете си, пазарът за животни в 11-милионния град, толкова по-трудно изглежда разкриването на първоисточник. Свободно в интернет циркулират стотици митове, мистерии, конспирации, но едно е сигурно. Заразата не се самоограничи, нито изчезна в горещите летни дни и продължава да държи в шах цялото световно население. Какво научихме за поведението на инфекцията и можем ли да я заличим трайно? Това коментираме в следващите минути с кардиологът професор Младен Григоров. Добро утро, му казвам. Добро утро. Сменихте вие вашето мнение в хода на месеците и по-скоро сте в момента привърженик на тази теория, че то е изкуствено, лабораторно създаден и че е биологично оръжие. Какво ви накара? Устойчивостта на вируса ли? Обхвата, мащаба, че засегна целия свят? Защо вярвате в момента и сте привърженик на тази теория? Ами аз поначало съм си привърженик на тази теория по няколко причини. Те са чисто логически. Аз не съм, разбира се, ръководител на разузнавателна служба, за да имам някакви доказателства, макар че те сигурно имат, но за сега се крие, естествено. Вие споменахте за въпросния пазар. Извинявайте, ама на този пазар той е вероятно от 1000 години, ако не е от повече. До сега да се случвали такива неща. Те, китайците си ядат гущери, змии, прилипи от когато си китайци. Да, това е своего рода традиция дори. Това си е традиция. Това е едното. Другото, което е, от край време войните за какво се водят? За икономика и за територия. Сега вече след Втората световна война никой не воюва за територии, защото териториите е важно да ги владееш икономически. Удари ли се икономиката на най-развитите страни и то жестоко? Удари се. Като се почне от Съединените щати, мини се през Бразилия, Западна Европа, Индия. Китай ли спечели тогава според вас от цялото това нещо? Защото то е очевадно, де? Ами, ако се има предвид общо нещата, как са поставени и като жертви, и като поражени върху икономиката, определено. Аз не казвам, че те съзнателно са го пуснали, защото нямам такива доказателства. Професор Григоров, парадокс ли е това, че с достиженията на съвременната медицина и наука не можем да спрем един вирус толкова време, при положение, че имаме цялата налична апаратура, цялото познание? Точно това е най-голямото доказателство за мен, че е изкуствено създаден. Точно това. Защото се справихме с какви ли не по-страшни вируси, включително с така наречените особено опасни инфекции. Чума, холера, ботулизъм, едра шарка и така нататък. А с него, както виждате, толкова не сме напреднали до сега. А има много интересно твърдение на учени от Оксфордския университет, че всъщност този вирус е съществувал и преди това. То е ясно, че има други коронавируси, които са съществували преди активирания сега. И нещо го е накарал, нещо го е провокирал, го е отключил. Тоест, че не е лабораторно създадена някаква причина и нещо се е случило. И добре, ма да кажат какво е това нещо, защото за сега такова доказателство няма. А ние цяла година ще стане след 1-2 месеца. Толкова не сме мръднали нито в лечението, нито в разбирането на патофизиологията, т.е. начина по който стават пораженията. Толкова не сме мръднали. Едно най-елементарно доказателство. В последните няколко месеца има 60 000 научни статии, научни, не във вестници, изписания, научни, в научни изписания по този въпрос. Това само по себе си говори за пълна безпомощност. Смятате ли, че е адекватно, че добре лекуваме вируса, при положение, че вече има някакви препарати, които се спрягат, и хората умират ли от вируса или по-скоро от осложнения, предизвикани от неправилното лечение и от други съпътстващи, които се отключват покрай коронавируса? В медицината всичко е свързано. Ние още като студенти знаем, че има термин locus minoris resistentia, намалени съпротивителни сили. Естествено, когато имаш придружаващи заболявания, колкото са по-тежки тези заболявания, толкова е по-голяма опасността да се получи фатално поражение от самия вирус. Това е ясно. Но същевременно, за съжаление, напоследък почва да се съобщават, верно, за щастие все още, единични случаи в хора, и то млади, в пълно здраве, които също умират. Нали? Така или иначе, основните поражения са в дихателната система. Огромната част от пациентите, които загиват от дихателна недостатъчност. И другото, което почва да става много неприятно, че се оказва, че тези пък, които оздравяват, една немалка част от тях развиват такива фиброзни изменения в белия дроб, че във всички случаи в следващите години ще бъдат инвалидизирани. От хронична дихателна недостатъчност. Не от остра, от която тези умират, а от хронична. Химера ли е тогава, че ваксината ще ни предпази и че ще ни спаси от този вирус? Как гледате вие? Ами добре, ето да погледнем пак логично. За сега
Смята ли се твърдо от повечето учени в света, че имунитетът е за около 3 месеца? Смята се. Е, на всеки 3 месеца ще правим ваксина ли? Ето, въпрос. Нали? Искам да ви питам като човек с богата експертиза и опит. Това, което като мерки съществува и в България и по света, къде според вас печели, къде според вас е ефикасно и къде според вас са излишни мерките, допълнително всяват страх и напрежение в хората, които така или иначе са с изпилени такива, защото от март месец някои от тях загубиха работата си, икономическите щети са много големи. Кои от мерките според вас са разумни? Носенето на маски, дистанцията, но пък сега виждаме различен прием в болнични заведения, спряха плановия прием. Как гледате вие на всичко, което се прави в момента? Значи, безспорно, за сега единственото нещо, което помага, са епидемиологичните мерки. Да не ги повтаряме, да не губим време. Те са добре известни. Трите дъта, добавеното четвърто дъз, витамин Д и така нататък. Вие сте привърженик и ги одобрявате. Да. То показва, че има полза от тази работа. Нали? То е категорична полза. Що се отнася до останалата част, нали? Аз отдавна застъпвах тази теза и се радвам, че тя е възприета вече от ръководството на Министерството на здравеопазването. Не че аз съм открил, че Тъй като бивш военен доктор, ние сме ги учили тия работи за така наречените масови поражения по време на война. Това горе-долу си е една война сега с вируса. Та, когато концентрираш силите и средствата на определено место, винаги успехът е по-голям. Тоест, когато една болница изцяло е направена да лекува, да се справя с COVID-вируса, ти можеш да сложиш лекари, сестри с опит, с знания и естествено, с големи възнаграждения, защото никой няма да влезе в огъня така без нищо. Да, ма ние това го правим по път, докато се опитваме. Не сме го направили предварително, така, не сме им дигнали възнаграждения. По този начин, първо, премахваш прекръстосването на потоците, защото сега като направиш 200 легла, а останалите са други, потоците неминуемо ще се прекръстосат. И като персонал, и като пациенти. Айде, като пациенти ще ги опазим, а като персонал не виждам как ще стане. Второто, което се такова, по този начин няма да се спрат плановите приеми. В момента се наблюдава едно изключително опасно явление. Поради втората част на тази пандемия, която аз наричам психопандемия, хората с хронични заболявания, и то с сериозни хронични заболявания, престанаха да постъпват в болниците, казват ми, като отида в болница, ще ме фане вируса. А той има заболяване, което е в пъти по-опасно, отколкото въпросния вирус. Защото до сега смъртността от вируса се движи 5-6%, съобщиха. Знаете ли колко е в България от самото начало? 2,3% на базата на разкритите случаи, така, и на онези и смъртността. Така. 2,3%. А колко е смъртността от хроничната сърдечна недостатъчност в четвърти функционален клас? 50%. Вие и за Китай ми казахте нещо интересно. Повече. Кажете ми за смъртността в Китай. Там случаите от коронавируса са няколко 9 хиляди. 10 хиляди, дори са и по-малко. По техни данни, да. А годишно там умират 10 милиона. Нормално, в кавички. Нормално смисъл от старост, от болести и така нататък. Защото са 1,5 милиарда. 10 милиона... В реда на мисли за това, за което говорим, едно от новите предложения от днес трябва да заработят така наречените мобилни пунктове. Някои ги наричат триажни, някои ги наричат фургони. Много добро. Добра стъпка ли е това? Много добро решение. Също съм се застъпвал за това по една много проста причина. Че, пак ще дам пример от военната медицина. По време на война най-опитният лекар, и това трябва да бъде правило в случая, се слага най-отпред. Така наречения приемно-сортировачен пункт, който да разпредели правилно потоците. Кой е за операция на главата от ранените, кой на гърдите и така нататък. В случаят, ако там се сложи наистина не студент или сестра или такова, а най-опитният лекар, той ще може да каже: ти, ба Иване, си за вкъщи. Да, имаш коронавирус. И този лекар трябва да разполага с няколко неща. С един оксиметър, за което стана дума, да. Един термометър и една слушалка и една добра анамнеза. Т.е. едно добро. И това ще му даде достатъчно добра картина, на къде да го насочи. Основание на къде да го насочи. Като, извинявай, за момент, дори по опита на Пирогов, може да питаш техното ръководство, извън пандемията, 3/4 от пациентите пристигат със собствен превоз. Тоест, големия шум, че нямало линейки, че не знам си какво, не е големия проблем. Защото една линейка, за да е истинска линейка, тя трябва да е подвижен реанимобил. Т.е. в нея да има дефибрилатор, кислород, система. Иначе
тя по нищо не се различава от той и мой автомобил. А смятате ли, че системата сбърка, защото тя в момента се люшка между това да осигури адекватно лечение на всички, които усещат, че имат някаква симптоматика, но сякаш натовари болниците с много леки и средни случаи за сметка на истински тежките, които трябва да се лекуват. Именно тия така наречени портали, да ги наречем, или триажни пунктове, както искаш, именно те могат да помогнат в това отношение, защото от по опита на спешната медицина въобще, това всеки може да го провери, нали? 3/4 от пациентите, които идват по спешност, не са за болнично лечение и са за домашно лечение. Извън коронавируса говоря, и тук ще е абсолютно същото. Нали? И само 10 или 15% се налага да влезат в болница. Говоря въобще. Какво показа цялото това заболяване? Защото то е повод да се отворят широко вратите на българското здравеопазване, да се види до дъно как функционира то, къде са пробойните, и то се видя. Видяхме, че има области и общини, където няма инфекционисти. Видяхме, че има болници, където ако един лекар отпадне, а те също се заразят с коронавирус, няма кой да лекува. Какво друго ни показа? Ще ни научи ли на нещо? Ще решим ли генерално и трайно проблеми в системата? Ами първо ни показа едни относително добри епидемиологични решения, които до ден днешен въжат и се движат добре. Под натиска, било политически, било обществен, те за съжаление се разхлабиха много през лятото и ето е последиците. То не е само характерно за нас, това е в цяла Европа, както го виждаме. Това е първото, което ни показа. Второто, което ни показа, е, че големият проблем е с заболеваемостта в лекарите и най-вече в реаниматорите. Защото фаталните изходи са в реанимационните отделения. Аз всеки ден следа колко е процента, безспорно, но второто нещо, на което обръщам най-голямо внимание след смъртността, е колко са в интензивните отделения. Там може да се пропука системата, защото, доколкото знам, реаниматорите са в ограничено количество в България, за голямо съжаление. А там наистина се иска голямо умение. Дали не се разколебават и хората с оглед на противоречивите сигнали, които идват от държавните власти и хора от щаба? Здравният министър вчера казва, че сякаш няма смисъл отново да се затягат допълнително мерките. Единственото, което той сякаш одобрява, съдя по неговите думи и изказвания от вчерашния ден, е зеления коридор, т.е. възрастните хора да пазаруват сутрешните часове и да не се смесат с по-млади, които така или иначе може безсимптомно да карат заразата. Според Ангел Кунчев обаче, главен държавен здравен инспектор, той предлага 7 нови мерки и смята, че трябва да се затвори държавата и да по подобие на това, което се случи пролета, той предлага доста по-широк спектър от мерки. Вие какво смятате, на привърженик на кое сте? На по-сериозното затваряне ще сработи ли то този път? Има ли нужда от него? Ими, то е ясно. Практиката показва, че друг изход няма. Аз не знам това с двата часа сутрин, че аз с белите коси само тогава ще имам право. Професор Ангелов каза, здравният министър каза, че разпространението е дифузно и няма нужда вече да се предприемат такива мерки, едва ли не. Ама то дифузно, не дифузно. Аз не виждам тая мерка какво ще помогне. Доктор Кунчев все пак е епидемиолог и това, което е предлагал до сега, да върши работа в общи линии. Нали? И другите страни това правят, че Великобритания е по-глупова ли у нас? Не само Великобритания, Полша, Гърция, при много по-малко случаи Гърция, примерно, налагат пак сериозни мерки. Да, сега безспорно, тъй като в крайна краща политиците решават, за тях е много по-изгодно, нали, безспорно, и за всички нас. Те пазят и бизнеса, и пазят определени именно, сфери. Именно, защото, не, защото извън пазенето ще се създаде огромно настроение срещу политиците, ако наистина се затвори държавата. Има ли според вас добър пример? Защото споменахме и други държави, откъдето можем да почерпим нещо, което е приложимо и тук. Аз четох хиляди, правя сравнение с хиляди държави. Са Тайван, да кажем, отбелязва 200 дни без нов случай. Австралия, които са една от малкото държави, които въведоха повторна карантина пак за 3 месеца, също се справят сякаш много добре. Преди няколко дни включихме българин там, който ни каза, случаите са много малко. Там са едноцифрено число на дневна база. И сякаш това наистина дава резултат. Но кое можем да почерпим като добър? Дава резултата, ма да видим за колко време, защото Южна Корея беше така, па след това видяхте какво стана. Нали? Да. Вие има ли място, което сте разпознал и сте видял света лъч от някъде? Не, за съжаление. И тук пак се връщам на началото на разговора. Вирусът е изключително коварен, защото е изкуствено създаден. И за сега ние сме, като изключиме, повтаряме епидемиологията, за съжаление, доста, а да не казвам много, доста безпомощни и в
патофизиологично отношение, и в лечебно отношение, както виждате, и така нататък. Да не влизаме в дълбочина да ви губя времето. Колко време ще отнеме тогава цялостното му овладяване, да кажем? Защото ясно, че ние няма да го залечим. Сигурно той ще си остане дълго време сред нас. Епидемиите се самоограничават. Това е единственото спасение. Тоест трябва да мине пред всички ли? Да. Те се самоограничават. Аз знам епидемия до сега, която да е минала без тя самата да се самоограничи. Биологично, така да се каже. И това е коварството. Пак се връщам на началото на разговора, защото в случая не съм убеден, че това самоограничение ще стане скоро, поради това, че не съм убеден кой го е създал, как го е създал и защо го е създал. Благодаря ви. Бяхте откровен и истински и се надявам, че хората са го усетили това нещо. Знам, че сигурно досаждаме вече наистина с непрекъснато говорене за коронавируса, но това е темата наистина и смятам, че колкото по-често говорим с полезни съвети и с разумни мерки и решения, това може да повлияе и на един човек да повлияе, все е нещо.